Един преподавател и 15 студенти, биолози и инженери от 3 университета. Това са членовете на първия български отбор по синтетична биология, който има шанса да участва в международното състезание за генно инженерство в Бостън. Отборът успя да се регистрира за състезанието с ваша помощ. След като ви разказахме за тях, младите ни биолози получиха дарение от над $5000. Сумата е достатъчна за самата регистрация, но трябват още пари за подготовката и пътуването на състезателите ни. Ако искате да им помогнете, може да откриете как на сайта ни. Нова.бг.